Здравейте, лудаци! Днешното видео е на тема нови придобивки за 3 седмици. Това са моите козметични придобивки. Дрехи, аксесуари и така нататък. Може би ще ви ги покажа в друго видео, но само ако вие искате, така че ми пишете долу в коментарите. И така, нека да започнем с малко по-подробното разглеждане на продуктите. Така, тук купих си палитрата с сенки за вежди на Essence. Супер доволна съм от нея, защото пигментацията на сенките е супер добра. С съвсем леко пипане, погледнете. Наистина много ми харесва. Моята е номер 01 за брюнетки. Купих си и пудрата на Essence. Такава, мисля, че се водеше матираща. Има и да. В номер 04. Perfect Beige. Тук имам две балсамчета. Едното е на Cassiopeia, 100% натурално, другото е на Nivea. Nivea тестват върху животни, затова бих предпочила ето това. Харесват ми двете балсамчета, не са лоши. Гланс на She, такъв Volume Up Lip Gloss. Устните ми изтръпват от него, това е доста приятно чувство. Ето така. Тук тези два цвята са от едни и други червя, които ще ви покажа след малко. Това кафявото е течното кафяво червило на Essence, което си няма номер. Супер нюд червило за зимата. Ето това розово червило е ето от тук. Много ми харесва този цвят. Перфектен е за лятото и за зимата също. Номерът е 07 от серията Velvet Matte. Това Baby Lipsче много ми хареса. Единственото нещо, което ме накара да се зачудя е ето това. Сега ще ви покажа само да фокусира. For adult use only. Това ще рече само от възрастен да се използва. Това е странно. Не знам защо се използва това Baby Lipsче само от възрастен. Пишете ми долу в коментарите, ако вие знаете. Между другото, това е, мисля, че от серията Dr. Rescue Just Peachy. Един вазелин такъв на Cocona Cosmetics. Хич не ми харесва този състав. Не знам въобще защо си го купих. Сега се чудя за какво да го използвам, тъй като мисля да не го слагам на устните си. Ето тези тук нещица, повечето са за устни. Това и това са за очи. Това е очната ми линия на Golden Rose. Харесвам очените линии на Golden Rose. Четките са им супер удобни. Цветовете са им хубави. Качеството им е добро. Трият се лесно. И да. Не ми е първата очна линия от Golden Rose. А това е моливът на Essence Long Lasting Eye Pencil в номер 01 Black Fever. Или Fever. Да, ето така изглежда. Много го обичам този молив. Не го купувам за първи път. Перфектен е. Но мисля, че се изтрива малко по-трудно. Така. Тук имам от серията XXX Elle Shine на Essence Lip Gloss в номер 01. Взех си го само защото исках да... Просто стана ми любопитно как безцветен гланс ще направи оптически устните ни няколко пъти по-големи. Така че да, като го изправям ще ви кажа дали наистина прави оптически устните по-големи или просто това е някаква измама. На Avon, такъв същия като на Essence, молив за очи. Това не ми е първият на Avon такъв. Честно казвам, този беше на мама, но тя ми го подари, защото не го използваше. Доволна съм от него. Какво да се иска толкова много. Така, на Maybelline 210 Keeping Classy от серията Color Dream. Ето това моливче. Супер тъмен цвят. Не знам, вече не ми харесва. Когато си го купих, бях супер радостна, но сега нещо не ми харесва. Тук какво е това? Безцветен молив за устни, против разтичане на червил. Искам само да кажа за пръстът ми, че е така, защото се го прещипах на вратата и той стана такъв. Не ми харесва единственото нещо от тази молив, е, че продуктът се вади. Ето така. Това не е хубаво, честно казано. Падна ми няколко пъти този молив
просто падна няколко пъти. Добре, че аз го фащах и падаше на маста. Иначе ако беше паднал на земята, това нещо ще отиде веднага в коша. Така, и последните 3 нещица от тези мъничките продълговати са това течно червил на Evelyn Cosmetics. И доволна съм, какво толкова се очаква от течно червено червил. 706 мисля, че му е номер, или 506. Без да исках махнах лепенчетата. Така, молив на Golden Rose. Ето тук го има, но аз ще го нарисувам. Ще ви покажа пак. Ето така изглежда. Така, номерът му е 506, а пък цветът ето такъв. Ето тук, ето този. И последният продукт за устни е това червено червило на Avon. Много хубаво червило, супер качество и супер дълготрайно червилце. Бих си го купила отново, но не съм сигурна, че ще си го взема, защото е на Avon, а те тестват върху животни. Така, да преминем към по-скучната част. Взех си 4 лакчета, 2 на Габрини, номерата им са 350 и 351. Ето така. Този цвят много ми харесва. Golden Rose, серията Rich Color 11, мисля, че беше 11 и на Avon Gel Finish лакът. Няма номер, или ако има, ето това тук отдолу. Не съм сигурна, че това е номер. Пишете ми долу в коментарите, има ли това нещичко номер, така ще ви го обърна от всякъде да го разгледате. Мисля, че няма. Добре. Така, за лице взех си един такъв крем против пупки, защото моята кожа не е супер мазна, но не е много чиста, така че все пак трябваше да има някаква хидратация от Zoya BG. Нищо не прави този крем, сега нищо не виждам. Аз си го мажа там, където нямам пъпки и не са ми излезнали. Все още мазах го по едно време там, където имах няколко пъпчици и те се увеличаваха, затова го мажа това нещо само там, където нямам. 4 продукта от серията на Balea Soft and Clear. Това супер бързо свърши, смисъл за 2 седмици. Честно казано, не забелязвам никаква промяна в лицето ми, когато използвам тези 4 продукта, така че не знам дали бих си го купила отново. Може би има лека промяна, но тя не е супер видима. На Beckham лилавият комплект си взех, много ми харесва ароматът и парфюмите на Beckham са супер хубави, така че ще продължавам да си ги купувам. Тук 2 продукта против изпотяване. Два продукта против изпотяване на DAF Invisible Dry и на Cloran или Clorain. Не знам как се чете това. Само да фокусирам. Доволна съм от DAF, но това не съм, нищо не прави. Парфюмът, който бутнах преди малко, ето този, от 3 седмици го имам него. На Citru. Много ми харесва това парфюмче, ароматът му е супер и камъчетата вътре са супер идея. 2 шампуана, имам тук 2 шампуана на Balea от серията Professional. Харесват ми, измиват косата добре, така че ще си купя отново същите. От същата серия, но може би кафявите. Още един продукт против изпотяване на Balea Del Crystal. Това е един кристал, който се мокри с вода и после си мажеш под мишниците с водата, която се маха от кристала. Да. И после, и на последно място, Хималая, една такава пияна. Прави супер пияна, даже така ще ви покажа. Вижте колко е течно. А пък когато стисне, излиза пияна, която е доста мекичка и супер хубава. Така че този продукт ще си го купя отново, ма със сигурност на 100%. И да. И така, понеже ме мързи да ги подреждам, ще ви ги покажа ето така. И да, хора, това беше днешното видео. Така че, чао!